Скъпа 2014. Време е да се разделим. Но с какво? Не можахме да се разделим с застроените плажове, нито с обичайните заподозрени, но можем да се разделим с скритите условия, с скъпите разговори и високите сметки. Сега можеш да се разделиш с всичко, което не харесваш мобилните оператори. С Boombob получаваш 500 национални минути и 500 мегабайта трафик само за 14,90. Без скрити условия и дългосрочни договори. Ако раздялата е трудна, говори с Боб. Свързахте се с новата услуга с Богом скъпи. За раздяла с скъпия договор, моля, изберете 1. За раздяла с скъпия трафик, моля, изберете 2. За раздяла с скъпите разговори, моля, изберете 3. За раздяла с всичко, което не харесвате в скъпия си оператор, изберете Боб. Сега Boombob ти дава 500 мегабайта трафик и 500 минути към всички национални мрежи за 14,90 на месец, без скрити условия. Ако раздялата е трудна, говори с Боб. За повече информация, Bob.bg. Предложението е в сила до 31 януари 2015.